на позицията зад нападателя. Естествено направи го срещу Черноморец. Сега обаче хубава атака на Левски. Извеждащо подаване към Тони Калво. Той преодолява вратаря, удара Калво и 1-0. Какво начало за Левски. Футболистите на Ясен Петров стигат до така желания бърз гол. Това беше желанието на Ясен Петров и неговите играчи. Го постигнаха. Прекрасно подаване на Гаджев. Никаква засада. Измъкна се от защитата на домакините. Тони Калво. И с лек рикошет топката попадна в мрежата на Мирослав Григоров. Втора минута. Левски повежда с 1-0. Мечтано начало за тима от София. Домакините сякаш бяха в шок от това ранно попадение на Тони Калво. Сега имат добра възможност да организират хубава атака. Изстрел по посока на Пламен Илиев. Прибрани в собствената половина. Повече на контратака. Чудесно извършено подаване, удар и спасяване на Мирослав Григоров. Огледална ситуация на гола, с който Левски поведе в резултата. Извеждащо подаване към Тони Калво. Отново неубедителна изява. Чар. Минутата е 34-та. Хубав удар на Яшан. Да затрудни отбраната на Калиакра с подобни пасове. Йолов. Хубаво центриране на Йолов. Тук може да стане опасно, претенции за Дуспа, но не. Стефането и мисля, че правилно бе решението, което отсъди Стефан Спасов в тази ситуация. Сами можете да видите къде се намира съдията. Така че трите точки в този матч са задължителни. Гаджев. Прекрасно подаване на Гаджев. Йолов удар и какъв пропуск на Христо Йолов. Дъсли Мюлдър решава да търси Христо Йолов. Прекрасно подаване. Йолов и това е 2-1. Реваншира се напълно Христо Йолов за пропуска си преди минути. 53-та минута. Левски съвсем заслужено връща преднината си от един гол. Пореден важен гол на Христо Йолов. След попадението във вратата на Черноморец. Видяхте, че това положение бе с пъти по-трудно от това, при което Йолов не успя да реализира, но влиза в наказателното поле. Футболист на Левски. Удар! Рязко смениха темпото футболистите на Левски. Калво литна двама с този финт. Сега намира Рамос, изстрел на Рамос от воле. Красива ситуация между добра намеса на Мирослав Григоров. Много по-често започнаха да грешат футболистите на домакините. Удар на Иван Цветков. Колко близо бе. Вижда Гаджев. Удар на Гаджев. Чисто! Рикошет. Успява да си отнеме топката Гаджев. Изстрел и това е 3-1. Всичко приключва в 74-та минута. Втори гол на Христо Йолов, с което може да се каже, че Левски пречупи Калиакра, но аплодисментите са за Гаджев. Втора асистенция за дефанзивния полузащитник. Много елементарно футболист на Калиакра позволи да бъде надигран вътре в наказателното поле. Още веднъж подаването към Гаджев, опита му за удар. Так му похвалих Александър Събев и той не бе особено убедителен, а този път Йолов не сгреши. Класическо изваждане на точката на Дуспата, след което безпощаден удар. Продължителен рейд на Калво. Поредица от финтове и това е Дуспа. Зад топката Тони Калво. Елегантен удар и 4-1. Нов гол за Тони Калво. Левски взима своето на стадион Калиакра. Но въпреки тези 4 гола, победата не идва никак лесно. Камерите следят главния трефер. Още веднъж ситуацията. Подложи крак футболист на Калиакра. А за пореден път Стефан Спасов беше на около метър от случващото се. Гаджев. Чакай!
Търси именно Вутов. Той добре с едно докосване. Възможно за Иван Цветков изстрел. През Гаджев, Антонио Вутов и Цветков нямаше засада, но отново не успя да преодолее Мирослав Григоров.